Първото половина не се получи добър матч, нито един от двата отбора не показва това, което може. Нашия отбор направи две тактически грешки и постъчи два гола. През второто половина се опитахме да се върнем в матча, но пуснахме трети гол и така матчът приключи. Заповядайте за въпрос. Търсихте максимално изравняването до третия гол, но непреодолим ли се оказа Ботев? Ботев се защитаваше добре, особено последните 20 минути от вратата. Така не можехме да намерим ситуацията или по-точно можехме да отиграем положението, което имахме на последния пас. Но като цяло през своето време не мога да бъдем доволни от нашите футболисти и опитаха се да върнат матча, но за съжаление пуснахме елементарен гол трети, който от фаул, от тъча, примерно целият отбор там пуснахме грешка на това.